Хора, наскоро супер много малко харесвания имам на клипчетата. На пеенето на камин е в 6 утра. Двете клипчета, единия шорт, а другия клипчето, видеоклипът. Има 0,1 харесвания. За това ще долу в коментарите дали да си изтрия канала. Защото ако на следващото клипче пак няма или 1 или 0 харесвания, има голям шанс да си изтрия канала. Така че ще долу в коментарите да си изтрия канала. Моля ви, ще долу в коментарите. Защото това за мен нещо пържалко, нещо аз искам да стана хубав ютубър. И май сега, като гледам как върва, може би ще се предам. Това клипче не е за деца под 8 години. Това е казано от мен и от родителите ми. Това клипче не е създадено за деца под не под 8, за под 9 години. Това клипче не е създадено за деца под 9 години, моля ви се. Слушайте ме, това май трябваше да го кажа в началото. Ако и това клипче няма ни един лайк, това просто мога да си изтрия канала. С това ви моля с цялото си сърце да харесвате видеята, като знаете, че качвам нещо. Качвам много видеа, имам повече видеа дори от Кирил Цанков, който много добре познавате. И за това ви моля, защото от много време вече качвам видеа. Ама от много време, от 2 години вече качвам видеа. Клипчетата имат най-много 8 харесвания или 13, не ми харесва това. Искам повече харесвания. Искам да стигна 1000 харесвания. И сега като гледам, май ще си изтрия клипът. Моля ви се, хора. Моля ви, абонирайте за канала Scambank. Това клипче да събере 10 000 лайка, моля ви, хора. Поне 1000 лайка събере. Моля ви. Това за мен е изключително малко. 5 харесвания, 8 харесвания, 13 харесвания. 13 ми е най-известният клип, който е на Тарикат. Извинете, Сурикат, на който аз пея. Уау! И на мен това не ми харесва. Това просто е филтър. И не знам как хората и децата на малки възрасти се радват от такива неща. Така че, моля ви, истинските клипове, на които пея, защото аз искам да стана и певец, моля ви, абонирайте за канала Scambank. И на такива видеа не оставите чак толкова много харесвания. Но на такива, които пея и на такива неща, моля ви, с цялото си сърце да ги харесвате. Моля ви, искам много последователи. Кирил Цанков има 50 последователи, аз имам 28. Моля ви, трябва да го бием. Пишете долу в коментарите дали да си изтрия канала или да продължавам да се така напред. Ако някой е написал, само един човек да е написал изтри си канала, изтривам го. Завинаги. И никога повече няма да съществува този канал. Никога повече няма да съществува. И няма да го знаете. И този канал все едно няма никога все едно никога не го е имало. Това беше от мен. Чао. Целувки.